Премиерът Пламен Орешарски се отчете пред депутатите за свършеното от правителството му през първия месец, откакто е на власт. Орешарски обяви от трибуната, че чува исканията на протестиращите, но се надява и те да чуят какво е свършил през последния месец. Премиерът се похвали, че не е допуснал нов скок на цените на тока. Заради усилията на кабинета, народните представители и независимия регулатор ДКЕВР, цената на електроенергията за крайните потребители, включително и стопанските такива, няма да се увеличи. Премиерът изброи социалните мерки на правителството си. Орешарски отново настоя, че бюджетът трябва да бъде актуализиран. Тоест, страната ни ще трябва да изтегли нов заем от 1 милиард лева, защото събираемостта на данък добавена стойност била ниска, а правителството трябвало да върне близо 800 милиона лева ДДС на бизнеса. След изявлението си министър-председателят дълго отговаряше на журналистически въпроси. Но при въпроса какви лихви ще плаща България по руския заем за изграждането на газопровода Южен поток, премиерът Орешарски избяга. Господин премиер, става дума за Газпром и за Южен поток. Нещо важно, нищо конкретно не се разбира. Свършиха пресконференцията, съжалявам. Добре, да кажете по... Това е... Свърши пресконференцията. Стойността на тръбата през България за последните година и половина нарасна от 1 милиард и 100 милиона евро на 3 милиарда и 100 милиона. Очаква се при окончателното строителство сумата да се увеличи до 4 милиарда евро. 2 милиарда евро от тях трябва да плати България, като за целта ще тегли заем от Русия и после ще го плаща с приходите от транзита на природен газ през страната ни. Според изтекла в медиите информация, лихвите по този кредит ще бъдат много високи – около 8%. Тоест, всяка година страната ни ще плаща 320 милиона лева само като лихви на руснаците. Според експерти това означава, че транзитните такси няма да могат да погасят кредита и 2 милиарда евро ще бъдат платени отново от българските граждани.